Беби! Да. Ама сега как ме мръсни, нали? Няма хвана никъде. Ага. Да. Това то, което съм направил, да и няма да стане една пица. И трябва да кървана задължително, а? Ще стане? Да, бе. Ой. Беби. И всяко куче си мисля, че най-лошото куче. Това си мисля, че съм най-лошият човек в даска. И на всяко куче мисля, аз съм най-лошото и най-здравото куче. Аз съм най-лошото куче. Буди, как си твърд? Това е тя. Тя да се горда. Горда, много си горда. Сещам се, имаше едно куче. Знаеш какви куче беше напушил и заминаваме в един дилър.